направо вие ме изненадвате, което ми казвате. Ами не, що бе? Аз друго ще да питам пък. Има нотариален акт, приложен към документите. Това ми е пратено, значи това ми го е донел обратно всички тия документи. Да, разбира се. Или трябва да има протокол за въвод във владение и договор за доброволна делба, нали, което е. Ама то не е за дълба, то няма със собственици, тя е единствен собственик. Да, и понеже си е с нотариален акт, копия, аз оригинал не е гъл при мене и той фактически, той оригинал касае точно тази нива, която фактически тази гора, която гората, да. 18-20 дървета, не са колко са, да. Друго просто и това нещо е стояло при мен като копия, аз имам едни копия при мен, които си ги държа и си ги варда. Ето както стана то по закон, трябва да ги варда. Да. Съжалявам, че когато съм ги пратил първия път, съм ги дал на брат, той дали ги е дал или ги О, ми не ги дал, ми не. Да. Ама защото като има нотариален акт, защото трябва да се взема решение от службата по земеделие в Долна Митрополия. Нали то като има... Долна Митрополия аз ходих, понеже това пълномощно, ще отида да извада скица, иначе трябваше майка ми да идва да вади скиц на този... Ма не, мисълта ми е, че нали като има нотариален акт, защото трябва да се вади удостоверение за наследници, за всички тия работи, малко се очудих. Аз да ви кажа, се очудих за удостоверение за наследници, като видях после нотариален акт, понеже аз подпиша не всички хора. Това са единични случаи, които имат нотариален акт. Да, но майка ми има и е. Да. И значи да се оправи една такава гора, аз му написах на един и всички документи, които са необходими. Но след като ми ги донесе той ми донесе фактически копия от нотариалния акт и всичките тия другите неща. Но де-факто те наистина не са необходими, след като има нотариален акт. Значи той има това нотариален акт. Кой, Станимир ли? Станимир, да. Аз не знам дали... Сега той ми донесе копия, разбирате? Да. Но сигурно може да се оставя копия при него. При мен има едно копие, което аз пресех, нали да ви го пратя, понеже ми се обадиха от Ловеч, цялото да се е всичко, което имам да изпратя. И аз даже бях написал адреса на майка ви, но след това ми се обадиха, че трябва да го изпратя на вашия адрес. Да. И аз веднага го пуснах, още същия ден съм. Да, благодаря. Аз наистина много се изненадах, много бързо станало и даже нищо не ме караха да плащам за пратка. Не, аз съм платил, не сте хора за 25 лева, сега да се излагаме да правим неща, които няма смисъл. Това е. Нямам какво друго да попитам. Не знам, аз просто се изненадвам като слушам и фактически брат ми е карал някъде нещо е вадил и е взел вашите земи. Така ли е станал? Вадила, значи той като е тръгнал да продава това парче гората, значи имал нотариален акт, пък не се обадил, че има, пък е почнал с решение. Ще го вземе, аз мисля, че от майка ви копия е дала изваден, той няма право къде да го вземе този нотариален акт. Не, тя понеже има нотариален акт и викам, той знаел ли е, че има, не е ли знаел? Явно е знаел, че има нотариален акт, защото той го донесъл. Всичките ми ги донеси, той ако написахме да мисля какви документи са необходими, за да се предприемат някакви действия, да се сече една гора, то първо през РИОСВ минава в Плевен, след това през дирекцията Ловеч. Да. След като се извадят всички документи и тогава вече може да се действа. Но вие направо му очудихте. Айде да не ви занимавам повече, то станалото станало. Благодаря ви много и... Аз се извинявам, но просто съжалявам, че аз вече не му се доверявам. Това беше от тогава. Да. Защото вчера ме викаха пък там в полицията за един съседен имот Колшийски. Там пак някакви проблеми, пак за пари. И казвам, ето вижте в договора, пише там, те бяха много повече дървета, 117 кубика, 2 кубика вършина. Нали? Да. И тя жената вика, то пише в договора 2450 лева, а реално трябва да са 3450. Аз си казах, нали, обяснявам и нормално казвам, брат ми казва, че има един петципилето. Там аз като малък съм го виждал, един багаботния разбойник от тази си. Лежал по затворите, той бил наследник, пък му се водил. И наистина 1000 лева са нададени на него. Нали, аз бяха на брат ми да му даде 1000 лева и има разписка, нали, че он е взел 1000 лева. Обаче другата жена казва, че само по 450 лева е взела, не е взела 2450. Пък аз, нали, казвам, аз съм дал този договор, нали,
нали, парите, като ги даде на хората, тогава да се разписат, че са ги взели, нали? Ага. И мисля, че е такава, то все пак това е било преди 2 години. Тако е да кажа, не знам. Няма какво толкова. Аз просто исках да ги видя тия работи. Но това направо ви ме изненадвате, което ми казвате. Не, що бе? Аз друго ще да питам пък. Има нотариален акт, приложен към документите. Това ми е пратено, значи това ми го е донел обратно всички тия документи. Да, разбира се. Или трябва да има протокол за въвод във владение и договор за доброволна делба, нали, което е. Ама то не е за делба, то няма съсобственици. Тя е единствен собственик. Да, и понеже си е с нотариален акт, копия, аз оригинал не е гол при мене и той фактически, този оригинал касае точно тази нива, която фактически тази гора, която гората, да. 18-20 дървета, не са колко са, да. Друго просто и това нещо е стояло при мен като копия, аз имам едни копия при мен, които си ги държа и си ги варда. Ето както стана то по закон, трябва да ги варда. Да. Съжалявам, че когато съм ги пратил първия път, съм ги дал на братния, той дали ги е дал или ги е дал. Не е ги дал, не. Да. Ама защото като има нотариален акт, защото трябва да се взема решение от службата по земеделие в Долна Митрополия. Нали то като има... Долна Митрополия аз ходих, понеже това пълномощно, ще отида да извада скица, иначе трябваше майка ми да идва да вади скиц на този... Ма не, мисълта ми е, че нали като има нотариален акт, защото трябва да се вади удостоверение за наследници, за всички тия работи, малко се очудих. И аз да ви кажа, се очудих за удостоверение за наследници, като видях после нотариален акт, понеже ако пише не всички хора, това са единични случаи, които имат нотариален акт. Да, но майка ми има и е. Да. И значи да се оправи една такава гора, аз му написах на един и всички документи, които са необходими. Но след като ми ги донесе той ми донесе фактически копия от нотариалния акт и всичките тия другите неща. Но де-факто те наистина не са необходими, след като има нотариален акт. Значи той има това нотариален акт. Кой, Станимир ли? Станимир, да. Аз не знам дали... Той ми донесе копия, разбирате? Да. Но сигурно може да се оставя копия при него. При мен има едно копие, което аз престех, нали, да ви го пратя, понеже ми се обадиха отдолу, че цялото да се всичко, което имам да изпратя. И аз даже бях написал адреса на майка ви, но след това ми се обадиха, че трябва да го изпратя на вашия адрес. Да. И аз веднага го пуснах, още същия ден съм... Да, благодаря. Аз наистина много се изненадах, много бързо станало и даже нищо не ме караха да плащам за пратка. Не, аз съм платил, не сте хора за 25 лева, сега да се излагаме да правим неща, които няма смисъл. Това е. Нямам какво друго да попитам. Не знам, аз просто се изненадвам като слушам и фактически брат ми е карал някъде нещо е вадил и е взел вашите земи. Така ли е станал? Вадила, значи той като е тръгнал да продава това парче гората, значи имал нотариален акт, пък не се обадил, че има, пък е почнал с решение. Ще го вземе, аз мисля, че от майка ви копия е дала изваден, като няма право къде да го вземе този нотариален акт. Не, тя понеже има нотариален акт и викам, той знаел ли е, че има, не е ли знаел? Явно е знаел, че има нотариален акт, защото той го донесъл. Всичките ми ги донеси, той ако написахме за них какви документи са необходими, за да се предприемат някакви действия, да се сече една гора, то първо през РИОСВ, дето минава в Плевен, след това през дирекцията в Ловеч. Да. След като се извадят всички документи и тогава вече може да се действа, но вие направо му очудихте. Айде да не ви занимавам повече, то станалото станало. Благодаря ви много и... Аз се извинявам, но просто съжалявам, че аз вече не му се доверявам и това беше от тогава. Да. Защото вчера ме викаха пък там в полицията за един съседен имот Комшийски. Там пак някакви проблеми, пак за пари и казвам, ето вижте в договора, пише там, те бяха много повече дървета, 117 кубика, 2 кубика вършина. Нали? Да. И тя жената вика, то пише в договора 2450 лева, а реално трябва са 3450. Аз си казах, нали, го изнявам и нормално казвам, брат ми каза, че има един петципилето, там аз като малък съм го виждал, един багаботния разбойник от тази, лежал по затворите, той бил наследник, пък му се водил. И наистина
1000 лева са дадени на него, нали, аз казах на брат ми да му даде 1000 лева и има разписка, нали, че он е взел 1000 лева. Обаче другата жена каза, че само по 450 лева. Не е взела 2450. Пък аз, нали, казвам, аз съм отдал този договор, нали, парите, като ги даде на хората, тогава да се разписат, че са ги взели, нали. И мисля, че е такава, то все пак това е било преди 2 години. Такова да кажа, не знам. Няма какво толкова. Аз просто исках да ги видя тия